Как се казваш? Мия. И какво сега ще ни дадеш? Пари? Защото? Защото съм имала рожден ден и нямам нужда от подаръци. И събираме пари за вас. А ние какво ще направим с тези пари? Ще ги използвате, за да ги дарите на животните. Ние не те записват. Записваме. Извинете. Да. И какво ще правим с животинките? Ще ги гледате. Но вие трябва да се грижите за тях. Да. И за да се грижите за тях, сигурно имате нужда от пари. Точно така, и трябва да ги лекуваме, защото са болни. Да. И какво вместо подаръци поиска пари? Мгм. И приятелите ти какво казаха? Добре, естествено. Казаха ли, че си луда? Не. А зарадваха ли се? Стана ли им интересно? Стана им интересно за животни. Супер. А ти обясни точно какво ще правят. Мгм. Супер. Покажи ми касичката. А колко пари събра, знаеш ли? Не точно. Ти не си ги преброила още? Мама ги преброи, но още вече не ги помня. Не ги помниш колко са. Добре, сега ще ги преброим. Да. Добре, много ти благодаря. И честит рожден ден. Ой. 65, 85, 95, 105, 115, 125, Много е сложно. 145, Вау. олеле, 165 лева. Вау. А на колко години стана? На 8. Супер си. Благодаря ти. Заповядайте. Виж ти?